Здравейте на всички! Днес ще разгледаме цифровия луксметър Ermin Sig MX20. Този луксметър предлага разширени възможности за определяне на нивото на осветеност в помещението. Устройството разполага с голям контрастен екран, на който се показват резултатите от измерванията. А графичната скала в долната част на дисплея нагледно показва степента на осветеност. Както можем да забележим, уредите са опаковани в много красиви кутии с приятно качество на картона. Нека най-накрая отворим кутията и да видим какво има вътре. Тук имаме самия луксметър в защитен калъф. В комплекта заедно с него ще получите също така 3 броя батерии тип CHARGE. Удобен предпазен калъф за съхранение, както и пълна международна гаранция за продукта. И кратка инструкция за експлоатация. Пълната версия на инструкцията можете да изтеглите от линка или да сканирате QR кода. Искам да отбележа, че този луксметър има гаранция 5 години за фабрични дефекти, което е много приятно. Преди да работите с устройството, можете да зададете типа на светлинния източник за калибриране. Налични са 8 варианта на стойността на светлинния коефициент. Границите на измерване се задават ръчно или в автоматичен режим. На потребителя се предлага избор на мерна единица, луксове или фут кандели. Показанията могат да бъдат задържани на екрана. Също така може да се видят максималната и минималната стойност. Искам да добавя, че уредите са леки. Стои добре в ръката, корпусът е здрав и вдъхва усещане за надежност. Уредът изглежда красиво и скъпо. Това е всичко от мен. Благодаря на всички за гледането и до нови срещи!